Приказка за лека нощ, за явор от Ваня. Приказката се казва Саможивият великан по Оскар Уайлд. Ваня не би желала сега да ви обяснява кой е Оскар Уайлд, само би ви споменала, че той пише много хубави приказки. И така, Саможивият великан. Всеки ден на връщане от училище децата обичаха да влизат в градината на великана и да играят там. Беше прекрасна просторна градина с мека зелена трева. Тук-там от тревата се надигаха ярки като звезди цветя. През пролетта 12-те праскови се окичваха с нежни розово-бели цветове, а лете даваха изобилен плод. Птиците кацаха по клоните им и пееха толкова сладко, че децата спираха игрите си да ги послушат. Колко е хубаво тук! Подвикваха си те щастливи. Един ден великана се върна. Бе гостувал 7 години на стария си приятел, корнуелския човекоядец. Когато 7-те години изминаха, вече си бяха казали всичко, което имаха за казване, защото съвсем не бяха разговорливи. И великанът реши да се върне в своя замък. Когато пристигна, видя децата да играят в градината му. Какво правите тук? Ревна той с дръзгав глас и децата избягаха. Моята градина си е моя градина, каза великанът. Всеки трябва да го знае и от сега нататък в нея ще играе само аз. И така той построи висока стена около нея и сложи предупредителна табела. Нарушителите ще бъдат наказани. Той беше наистина много саможив великан. Сега горките деца нямаха къде да играят. Опитаха да играят на улицата, но тя беше пепелива и камениста и не им хареса. След края на часовете обикаляха около високата стена и си спомняха за красивата градина вътре. Колко щастливи бяхме тогава. Казаха си те. Дойде пролетта и навсякъде грейнаха цветове и запяха птици. Само в градината на саможивия великан зимата не си отиваше. Птиците не помисляха да пеят в нея, щом като децата ги нямаше, а и дърветата забравиха да цъфтят. Само веднъж едно прекрасно цвете подаде главичка над тревата и после видя табелата. Толкова му дожаля с децата, че се прибра отново под земята и продължи да спи. Единствено снегът и студът бяха доволни. Пролетта ще да я подминала тази градина, казаха си те. Затова и ще се настани в нея за през цялата година. Снегът затрупа тревата с дебелото си бяло на метало, а студът разкраси всички дървета със сребърни рисунки. Поканиха и северния вятър да им погостува и той пристигна загърнат в кожена шуба и по цял ден почеше из градината и превръщаше чашките на комините. Това е чудесно местенце, прутът на той. Трябва да повикаме и виелицата да се отбие насам. Така дойде и тя. Всеки ден по 3 часа трополеше по покрива на замъка и след като изпотроши всичките му керамити, захвана се да препуска из градината колкото сила имаше. Беше цялата сива като старо сребро, а дъхът й беше като лед. Не мога да разбера защо пролетта толкова се бави, каза се саможивия великан веднъж, когато наблюдаваше през прозореца колко студената си бяла градина. Но най-сетне настъпи промяна във времето, но пролетта изобщо не дойде, нито пък лятото. Есента вече носеше златните си плодове във всяка градина, но за градината на великана не донесе нито един. Той е прекалено саможив, беше казала тя. Затова там цареше вечна зима и северния вятър, виелицата, снегът и студът танцуваха на длъж и на шир в клоните на дървета. Една сутрин великана се излежаваше в леглото си, когато чу някаква весела музика. Звучеше толкова сладко в ушите му, да си помисли, че това ще да е кралски оркестър, който минава наоколо. Беше само някакво малко птиченце, което бе кацнало отвън на прозорец, но великана толкова отдавна не беше чувал птиците да пеят в градината му, че сега песента на птичето му се струваше най-прекрасната музика на света. Тогава виелицата спря да бушува, северният вятър престана да се надува и през отворения прозорец стаята му нахлу свеж, сладък аромат. Най-сетне пролетта дойде, каза си великанът и скочи от леглото да погледне навън. Но какво да види? Най-невероятната гледка. Децата се бяха промъкнали в градината през мъничка дупка в стената и сега седяха по клоните на дърветата.
На всяко дърво седеше по едно малко дете, а дърветата бяха толкова радостни от завръщането на децата, че се покриваха в съдове и леко поклащаха дългите си ръце над главите си. Прилитаха птици, които весело чуроликаха, цветята се оглеждаха на зелените върхчета на правата и се усмихваха. Беше прекрасна гледка, но в най-скрития ъгъл на градината зимата още не искаше да си отиде. Там стоеше малко момченце. Беше толкова дребничко, че не можеше да достигне клоните на едно дърво, да само обикаляше ствола му и натъжено плачеше. Горкото дърво още стоеше покрито с сняг и студ, а северният вятър безнееше над него. Хайде, качи се, момченце, казваше дървото и свеждаше надолу клоните си, докъдето можеше, но дори и така те оставаха твърде високи за детето. Тогава сърцето на великана трепна. Колко саможив съм бил, каза си той. Едва сега разбрах защо пролетта не е искала да дойде тук. Ще отида и ще кача